Пасаж 3. Стихове 189-194. Между. Господството над Вселената и Земята принадлежи на Бога. И Бог е този, който е най-компетентен над всичко. Има много доказателства наклонена черта знаци във формирането на Вселената и Земята и в редуването на нощта и деня със сигурност за онези, които си спомнят Бога, докато стоят, седят и лежат настрани, онези, които могат да проумеят, които се замислят върху образуването на Вселената и Земята, о, Господи наш! Не сте създали това без цел, пречистен си от всички недостатъци. Пази ни от наказанието на огъня. О, нашия Господ! Наистина, когото и да допуснете в този огън, вие със сигурност сте го опозорили. И няма да има помощници за онези, които вършат зло, действат против собственото си добро, като свързват другите с Бога. О, нашия Господ! Със сигурност сме чували обаждащ се да ни приканва: вярвайте във вашия Господ, и веднага повярва. О, нашия Господ! Прости греховете ни и отстрани нашите зли дела и ни напомни това, което направихме в миналото и това, което не успяхме да направим, докато бяхме длъжни да наклонена черта отнемем живота си с праведните хора. О, нашия Господ! Дай ни това, което си обещал на пратениците, не ни опозори в деня на Възкресението. Наистина, ти не нарушаваш обещанието си. В светлината на тези стихове от Корана, изучавайте небето през нощта в безоблачно небе. Или отидете на YouTube.com и вижте формирането на Вселената и как се образуват звездите. Или гледайте научни видеоклипове, като например как са се образували метеоритите, как се е образувала атмосферата, как се е образувала планетата Земя и т.н. и се опитайте да разберете сътворението и Създателя. Отделете време за себе си за това. Моите най-искрени поздрави!